Влошава се хуманитарната ситуация на най-южния италиански остров Лампедуза. Незаконни имигранти от Тунис са подпалили сградата на църковната енория на острова. Италианските медии съобщават, че бежанците, 36 младежи, били настанени в сградата от настоятеля на енорията. През изминалата нощ на острова са пристигнали още 346 нелегални имигранти. Заедно с тях на Лампедуза се намират около 2500 бежанци от Северна Африка. Намиращите се на острова имигранти се оплакват от лошите условия, недостига на храна, вода и неща от първа необходимост, както и от празните обещания на местните власти за преместването им в континенталната част на Италия.